Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Пожар горя с нощи в столичния квартал Геомилев. Пострадали няма. Изгоряла е обаче почти целият етаж от двуетажна сграда. Пожарът е избухнал около 21 часа след силен взрив, който е счупил и стъкло на паркирана наблизо кола. В изгорелия апартамент живее възрастен мъж, който не е бил в жилището си. Все още не е ясно какво се е взривило, но вероятно става дума за късо съединение. Екипи на пожарната бързо потушиха огъня и на място дойдоха експерти, които ще установяват причините за инцидента. Търси се и собственика на пострадалия автомобил. Деветстотин и тринадесет са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителни са почти 9% от направените общо 10164 теста. Общо 3230 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 273 са в интензивни отделения. Починали са 45 души, а излекуваните са 697. През изминалото денонощие са поставени 3735 дози ваксини, като общият им брой става 66163. А още информация за актуалната обстановка и разпространението на COVID у нас ще бъде дадена по-късно тази сутрин на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Да се направи оценка на ефикасността на ваксините срещу новите варианти на COVID-19, това е поискала Европейската агенция по лекарствата от всички фармацевтични компании, които разработват ваксини. До сега агенцията е одобрила три препарата за Европейския съюз – Pfizer BioNTech, Moderna и ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет. В Сърбия пристигна втора пратка от 500 000 дози от препарата на Sinopharm. На 16 януари в Сърбия бяха доставени други 1 милион дози от китайската ваксина. В страната се прилагат също ваксините на Pfizer и Sputnik 5. Руската ваксина междувременно беше забранена в Украина. В правителствено постановление е записано, че е забранено регистрирането на ваксини, произведени в държава, призната от украинския парламент за агресор. Трима кубинци бяха спасени след 33 дни на самотен остров на Бахамите. Бреговата охрана на Съединените щати съобщи, че открила двама мъже и жена. Те обяснили, че доплували до острова след като лодката им потънала. Успели да оцелеят, като се хранят с кокосови орехи. След медицински преглед кубинците са предадени на Американската имиграционна и митническа служба. И за финал информация за ограничения по пътищата у нас. От 9.30 до 16.30 часа движението за София в тунел Правешки Ханове на магистрала Хемус ще е в изпреварващата лента заради ремонт на осветителната система. Ще бъде ограничено преминаването в активната лента. Необходимо шофьорите да се движат с повишено внимание, съобразена скорост, като спазват стриктно поставената сигнализация. Ремонт на асфалта на магистрала Тракия ще затруднява движението при 27-я километър посока София. Автомобилите ще се движат само в изпреварващата лента. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение, а повече за ветровитото време, което ни очаква. Всъщност вече започна от Павлета Таразиска. Здравей! Да, точно така. Силен вятър днес в цялата страна. На моменти поривите ще бъдат и с доста висока скорост, така че трябва да бъдем предпазливи по отношение на ветровитото време. Освен това, започва и да застудява. Подробностите вижте сега в прогнозата.